Здравейте, приятели! Аз съм Милена Дръжчева в моя канал и поредното за него видео. Съжалявам, ако съм преграхнала, просто съм болна и снимам това видео доста, може би кратко, защото знаете, че имам втори канал в YouTube, в който предполагам някои от вас са абонати. Знаете, че преди около 2-3 месеца, може би повече, качих, че ще има видео в канала, но обясних само, че се завръщам и нищо повече. Този път обаче имам една много добра новина относно Милена Петрова с музика, именно че качвам първата песен от много време насам. Песента е много ритмична и много поне смислова за мен, надявам се и за вас, разбира се. Песента е народна, ще сложа линк долу в описанието към видеото, за да я чуете, но за мен лично песента е смислова и съм доста позитивно настроена към нея. Песента има вокали, но за това може би ще поговорим някой друг път, какво що и така натам, ако ви интересува, разбира се. Ако не ви интересува, няма да повдигаме такива теми. Снимам от камерата на компютъра, надявам се да ме виждате, надявам се да чувате и така натам. Благодаря на всички, които се абонират за канала ми, които гледат видеата ми. Надявам се да се абонирате и за Милена Петрова с Music, защото там ще качвам повече видеа, защото ще ви кажа новата новина, именно, че се записах за участие в кастинг в България Търси талант. Първи етап е преминат, остава дата да ми кажат да ида на прослушване и ако ме изберат на прослушването, дай Боже, ще може да ме гледате и по телевизията. Ще поговорим малко повече за това участие някой друг път. Няма да слагам кадри, няма да разпространявам много подробности. Просто ще ви кажа какво се е случило там, дали са ме избрали и така натам. Това беше, хора, исках да ви съобщи, че в Милена Петрова смисъл ще има песен. Няма да ви кажа коя ще песната, за да може да чуете видеото. То ще бъде долу в описанието и ще се опитам някъде да го сложа като карта. И това е, благодаря на всички, пак казвам, които се абонират за канала ми и гледат видеята ми и това е, това ще бъде всичко от мен, надявам се видео да ви е харесало. Ще видите карта от Милена Петрова с Music. Ще видите карта от видеото в Милена Петрова с Music и ще видите последното ми видео и канала на сестра ми като карта. Благодаря на всички, които се абонират и гледат видеята ми. Дайте палец нагоре, ако ви е харесало видеото. И това е. Чао!